Какво е биткоин? Биткоин е първата и най-популярна криптовалута в света. Това е дигитална валута, която позволява на хората да извършват сигурни, децентрализирани транзакции в интернет, без нужда от банки или посредници. История на биткоин създаден през 2009 година от човек или група хора с псевдоним Сатоши Накамото. Основната цел на биткоин е да създаде независима финансова система, която е извън контрола на правителства и банки. Как работи биткоин? Биткоин работи на базата на блокчейн технологията. Това е разпределена и прозрачна дигитална книга, Ledger, която записва всички транзакции. Основни компоненти на блокчейн блокове. Всеки блок съдържа данни за транзакциите. Верига, чейн. Блоковете са свързани заедно, като образуват непрекъсната верига, децентрализация. Вместо да има централен сървър, като банка, блокчейнът се поддържа от множество компютри по света, наречени възли, nodes. Какво представлява транзакцията? Когато изпращаш биткоин на някого, транзакцията се добавя в блок, че блокът се изпраща към мрежата за проверка. След проверка, транзакцията се записва в блокчейна и става необратима. Как се добива биткоин? Биткоин майнинг. Биткоин се добива чрез процес, наречен майнинг. Майнинг. Какво представлява майнингът? Майньорите са хора или организации, които използват мощни компютри, за да решават сложни математически задачи. Когато даден майньор реши задачата, той получава право да добави нов блок към блокчейна и получава наградата в биткоин. Защо е важен? Майнингът поддържа сигурността на мрежата, осигурява децентрализация, пуска нови биткоини в обращение. Защо биткоин е сигурен? Биткоин използва криптографски алгоритми, които гарантират анонимност, личните данни не са видими. Неизменност. Веднъж записана, транзакцията не може да бъде променена. Сигурност. Блокчейнът е почти невъзможно да бъде хакнат, защото се съхранява на милиони компютри по света. Защо биткоин има стойност? Причини за стойността на биткоин – ограничено предлагане. Биткоин има крайно количество, ще бъдат създадени само 21 милиона биткоина. Това го прави оскъден, подобно на златото, децентрализация. Никоя централна банка или правителство не контролира биткоин. Това го прави устойчив на инфлация. Приемане. С времето биткоин започна да се използва за покупки на стоки и услуги, инвестиции, трансгранични, преводи без високи такси. Как се купува и съхранява биткоин? Как да купиш биткоин? Регистрираш се в криптоборса като Binance, Coinbase, Kraken, купуваш биткоин с кредитна карта или банков превод. Как се съхранява биткоин? Биткоин може да се съхранява в цифрови портфейли, wallets. Има два основни вида – горещ портфейл, hot wallet, свързан е с интернет, лесен за достъп, подходящ за ежедневни транзакции. Студен портфейл, cold wallet, офлайн устройство, като USB, по-сигурен за дългосрочно съхранение. Какви са предимствата и недостатъците на биткоин? Предимства – децентрализация, сигурност, ниска такса, за транзакции ограничено предлагане, инфлационен щит. Недостатъци – висока волатилност, цената се променя бързо, използва много електроенергия, поради майнинга, може да бъде сложен за начинаещи. Как се определя цената на биткоин? Цената на биткоин зависи от търсене и предлагане. Колкото повече хора искат да купят биткоин, толкова по-висока е цената. Регулации. Новините за забрани или одобрения влияят на цената. Приемане. Колкото повече компании приемат биткоин, толкова по-висока става стойността му. Бъдещето на биткоин. Биткоин има потенциал да промени световната финансова система, осигури финансова свобода на хората в страни с висока инфлация. Се използва като дигитално злато, средство за запазване на стойност.